Този поздрав е направен специално за Краси Панамера. Тя Берковица завиждате на Краси Панамера. Да го свалите вие, фикс идея. Преструвате се, че сте от добрите. Май е време маските да си свалите. Колко изкарва, спрете да броите. Само се напрягате, ще ви болят главите. Краси ще ви каже нещо за утеха. Това не е от мен, отгоре е успеха. Стилът му е Армани и Луи Вюитон. Като господар седи на трон. Баш Мераклия, баш патрон. Обича да се глези с Дом Периньон. Стилът му е Армани и Луи Вюитон. Като господар седи на трон. Баш Мераклия, баш патрон. Обича да се глези с Дом Периньон. Краси паркира колата в махалата. Затваря ви с кати на устата. Преструвате се, че сте от добрите. Зад гърба на Краси плюете храчки в пустите.